Тъй пъстър от към вярвания, обичаи и различни всевалидни начини на съществуване. Къде е мястото на традициите ни? Какво подтиква нашите български мъже към тази ритуална храброст? Както хорото мъжко вие се в реката, през рамо, нишки вплетени в безкрайност. Така предаваме им добродетелите на децата, братство, безстрашие и храброст. Най-перфектният залез, който да тръгнеш на пътешествие. Добър, много време сме се стягали куфарите да пътуваме на някъде, много се вълнуваме. Много яко. Отиваме в Турция и ще ходим до Кападокия, Анкара, Истанбул. Сега отиваме до Калофер, където скачат мъжете в река Тунджи и град Хором. Ех тези мъже, не? Четох сега за празника, понеже ми беше доста интересно. И всъщност сега последните дни преди Богоявление се наричат мръсни дни. Вярва се, че има таласъми, демони. Виж като заговорих за това как стана тъмно даже. Обаче в нощта, че срещу Богоявление, когато всъщност духа на Исус се изпусна от небето, водата се пречиства, а подевойките си измият лицето, ръцете във водата, мъжете скочат, младоженците се изкъпят, бебе до една година, ако се изкъпя и така. Цяло, ако се измиеш в тази вода, е много хубаво и е на здраве. И много е красиво. Става синьо точно под облаците. Да. Толкова е романтично, е толкова прекрасно да се пътува. И днес трябваше да си правим тестовете за знаете какво. И просто... А сега трябва да меним пари, така че чао за сега. Welcome to... Къде си? Мастия, как така, къде сме? Добре дошла в Павел Баня. Павел Баня. Телевизор, който няма да бъде пуснат. Кошче, в което няма да се сложи нито един бакук. Не за друго ми, защото сме тук само за 10 часа. Спим и сутринта ставаме в 6 часа, за да ходим да... Наблюдаваме за първ път хвърлянето на кръста и мъжкото хоро в река Тунджа на Богоявление. Ти ще спиш тук, аз там. Окей? Така като кашляте и хората ви гледат, а бабите си подигат маските. Еми да, такива времена живеем. Какво да правиш? Може би да се вакцинираш? Или пък не? Навън има доста котки. Ето вижте с колко багаж тръгваме. Т.е. идваме за нощувка, която ще продължи 10 часа. Куфърът сватбата ни. Това е канал ни, ако не сте субскрайбвали, може да го направите отред към банката. Взели сте си да си записвате вашите ганеша мисли, така ли в Павел Баня? Да, също така си взех кристал. Също така си взех Павел Санто да си... Нещо интересно също така е, че... Всъщност, защо се намираме в Павел Баня? Нямаше места в Калофер. Нямаше нито в Airbnb, нито в Booking. Такова нещо не ми се беше случило. В цял един град да няма нито едно свободно място. Това ме навежда мисълта, че ще има доста хора утре. Което не знам дали е толкова хубаво. Ще направим чайчета. Ще направиш едно чайче за мъжа си. Нямаше в Airbnb, нямаше в Booking. Ти такова нещо виждал ли си сега? Аз не. За жалост няма да има сняг утре. Щеше да е... Ще имаш нещо в джобчето. Айде да видим какво е. Мога да извадя. Излиза. Звездичка. Супер миси. Щеше да е доста по-ефектно да наблюдаваме как нашите горди български мъже се хвърлят в заледените води на река Тунджа.
А знаеш ли кой още се хвърля по традиция в Леда? Абе, ти ще спреш ли да ме прекъсваш, бе? Младоженците. Само че тези младоженци, които не кашлят като горили от 10 дена, така че тази година ние няма да се хвърляме в ръката, но сме ви приготвили, опа, но сме ви моля се спри да кашлиш по този начин на главата ви. Но сме ви приготвили до година специална изненада. Ние ще скочим в водата. Ей, не я казвайте изненада! Изтриваме, бе. Абе, ще е готово. Определено, надяваме се това да е... Да изпитаме... Тази нощ се прави мълчана вода. Я кажи всичко това, което се ми говорите. Значи Лекси е много бясна за това, че съм я прекъснал в колата, когато е тръгнала да говори за инфлацията. Това защо? И... Защо да го снимаш, няма да го сложим. Ай, на вас ще го сложим. Искаш да разкаже момичето за това как не можем да си обменим турски лири в Change бюрото, защото е много паднала лирата и не им е изгодно на хората да я продават. А! Човек, иде да ми вземе нещата. Ето ме отново. Сега ще си направя наречената вода. Трябва да се напълним в някакъв съд водата и да се остави след като помълчиш малко с нея, запознаваш се с нея, казваш си името. Остава се няколко часа навън под открито небе и малко преди полунощ ще изляза отново и ще я нарека с моето най-съкровено желание. Много ги обичам аз тези обичаи, наистина си вярвам, че когато се вкара пълната концентрация и желание и намерение в едно нещо, то ти се съдейства. Пътя към него. Утре сутрин, когато се събудя, първото нещо, което ще направя, да отида да видя водата. И мога да си измия лицето с нея, да пия от нея, да боля някое цвете. И така, отивам да си напълним личката. Добро утро от Калофер. Днес е Богоявление и Йорданов ден. Вие сте с сутрешния билетин на Cosmic Giggle. Зад нас е изгръват. Чуваме, че гръмят топчета и има музика. Ето, чухте ли? Топчето гръмна. Днес се отбелязва 174 години от рождението на Христо Ботев. И всъщност се чувствам изключително радостен, че сме народното му място на този ден. Тази сутрин започна пагубно за нас и нашият сутрешен билетин. Още съставането. Осъзнах, че съм забравил да взема зарядното за батерията за дрона ни, което просто няма как да го опиша с думи. Изключително разочарование. В принцип, още бяха надъхана да влизам във водата, защото четох, че е много хубаво за здраве и... Да, просто много ми е студено. Много ти е студено, добре. Ехе, как ни осветява изгрева. Уау. Ето ги нашите конкуренти. О, не, то от другата страна пиле. Да, да, трябва че от другата страна. Не на моста, ама дай от там. Приятели, около 24 часа по-късно вече се намираме в Истанбул. Ще направим едно кратко ревю на това, което ни се случи вчера в Калофер. Можеше да се подготвим по-добре. Това е нашето обобщение, но като за първ път, така доста хора ни казаха, няма проблем, няма нужда да ходите толкова рано. Човека, при който бяхме отседнали, ни каза, че към 7-8 часа почва цялото нещо и ние, въпреки че имахме готовност да сме там още в 6 часа, решихме да не го правим. Можем да обобщим две разочарования от този изминал ден. На първо място, това, че не успяхме да се доредим изобщо до реката. Имаше толкова много хора, че нямахме никаква видимост до хорото и хвърлянето на кръста в самата река. Буквално трябваше да прати Алекси да се внедрява между тълпата, за да щакнем някоя снимка или да направим някой клип. Реално ситуацията беше изключително подходяща за заснемане на кадри с дрон, тъй като дрон ще елиминира тези тълпи от хора, които ни възпрепятстваха. Да ги елиминира.
Въпреки това супер много си заслужаваше цялото приключение. Беше нещо много различно, особено в тази обстановка, в която в момента се намираме. И дори само чувайки как мъжете пеят вътре и когато успях да се шумогна между хората и да ги видя как нагазват във водата и как крещят, че са им измръзнали крайниците и че нямат крака. И просто беше толкова студено, че се замислих как всъщност изобщо го правят това нещо тия хора. Те стоят толкова дълго време в ледената вода, после играят хоро, гмурват се за кръста и изобщо да ги видиш после как са на улицата, само по една блузка и играят хоро и пеят и са толкова щастливи и енергични. Просто е много силно преживяване наистина да се види. Иначе чух мъжете, когато излизаха от реката, се поздравяваха с местните с честит кръст. За много години честит кръст. Постоянно казваха на малките деца, айде до година ти си, до година ти си. Явно за местните като цяло това е голямо геройство да си част от това нещо. Танко! Танко!